Здравейте, приятели! Отново поредицата Формула 1 кариера 2024 с мой собствен отбор. ATA Racing се завръща, където днес ще сме в Австралия, в третия кръг на сезон 2024. И сега ще правим нашата квалификационна обиколка около пистата Мелбърн Парк или Алберт Парк Гран При. Това е трето състезание в сезон 2024. Тук има много интересни и бърз завой, като в момента сме в 6-ти и в 7-ми завой. Продължаваме продължаваме нашата квалификационна обиколка. Надявам се да сме в горе-долу топ 10. Ще е доста добре. Вдигнал съм дификълтито с доста. Трудността е вдигната вече, играя на 95, което допълнително ме затруднява, но мисля, че ще се справя. Ето, отправяме се към завой номер 11, към 12, прощавайте, 13 завой. И ето го и последния 14 завой. Тази писта има 14 завоя. И продължаваме на правата и ние започваме състезанието от 11-та позиция. Близо до топ 10. Отново съм доволен. Така, нека започваме с състезанието. Почваме от 11-та позиция. Нашият съотборник е на 8-ма. Айртон Сена е на 8-ма позиция. Доста не беше от най-добрите стартове, но тук имаше лек контакт с Джордж Ръсел. Продължаваме и вече сме се изкачили с 2 позиции и сме точно зад Айртон Сена и какъв дайв бомб правя и изпълняваме 2 коли с едно движение и в момента сме точно зад двете Ферарита на Карлос Сайнц и Шарл Люклер. Да видим, отправяме се към завой номер 6, изпълняваме Карлос Сайнц, завой номер 7 и завой номер 8. В момента се намираме между двете Ферарита и както Карлос Сайнц се намира между двата ATA Racing, нашия отбор ATA Racing. Не знам точно как да кръстим колите. Вие може да пишете долу в описанието как да ги кръстим. Продължаваме спирането за 11-ти завой. Отново контакт с Шарл Люклер. 11-ти, 12-ти завой. Ето го спирането за 13-ти завой. Доста намалихме предната на Шарл Люклер. И последният 14-ти завой. И предната на Шарл Люклер е половин секунда, но не мисля, че ще е някакъв проблем. И Макс Верстапен записва най-бързата обиколка на това състезание. Да видим какво ще се случи по време на това състезание. Спирането за трети завой. Ето го сега 4-ти завой. Излизането от 5 завой е доста бързо. Ето го 5-ти завой. Се получи от 250 км. И сега спирането за 6-ти завой, 7-ми завой и 8-ми завой в момента го правим. И като записваме на Лилав първи сектор, който е най-бързия първи сектор, като за момента спирането за бързите 9-ти и 10-ти завой. И тук ще отворим нашето задно крило, но нищо няма да се случи. В момента сме точно зад Оскар Пиастри, който е на 3-та позиция. Изпълняваме го от вътрешната страна. Спирането за 11-ти завой. Ето го сега 12-ти завой. Тук се извинявам за това, но просто трябваше да го върна. Ето го спирането отново за 11-ти завой. Внимаваме. Ето го сега 12-ти завой. Спираме 13-ти завой. И последният 14-ти завой. Пистата има 14 завоя
Първото гран при на тази писта е през 1996, като продължителността на една обиколка е 5 км. И тук правим доста голяма грешка при искането ни да влезем в бокса. Изтърваме колата в 13 завой, но доста добре влизаме в бокса. Ето да видим какво ще направят нашите механици. Пише ни, че нашето време ще е оптимално. 2,3 секунди, което е доста добре, но за сега се завършваме на 22 място на последна позиция, но със сигурност ще изпреварим още коли. Спиране в момента и вече сме в 11-та обиколка, като Шарл Люклер е пред нас. Шарл Люклер е зад нас, извинявам се, на секунда и 4. Неговите гуми са двойно по-добри от моите и със сигурност ще трябва доста добре да се защитавам. Поне той ще е доста по-бърз от мене и се надявам да успея да си запазя подиума. А пък Ландо Норис и Макс Верстапен вече избягаха доста напреде. Ето ни вече в 12-та обиколка. Шарл Люклер е на 700 зад нас, 6 вече. Доста ни настига Шарл Люклер. Да видим дали ще успее да ни изпревари. Надявам се, че няма да успее. Ето в момента 4-ти завой, 5-ти завой и отиваме към 6-ти и 7-ти завой. Ето ми сега 6-ти и 7-ти завой. Шарл Люклер ни притиска доста. Да видим какво ще се случи. Това ще е доста интересно състезание между мен и Шарл Люклер. Надявам се да успея да го затворя. И също така рекордът за най-бърза обиколка го държи именно Шарл Люклер през 2024 минута 19.813. Изключително бърза обиколка и още поддържа този рекорд на тази писта. Спирането за предпоследния 13 завой и излизането от 14 завой. Шарл Люклер е на 0,2 зад мен. Сигурно ще предприеме някакъв вид атака. Дали ще успея да се защитя? Не, от външната страна. Добре, за сега си задържам позицията. Той тук се забави леко, понеже не му дойде много хубава траектория и тя ще да забави неговия автомобил. Тук за жалост сме изпреварвам, но тук си връщам позицията. Тук той отново ще има DRS, дали ще успее да ме атакува, не твърде назаде. Спирането за 11 завой и излизането. Ето го сега, именно 12 завой. Добре. Спирането за 13 и 14 завой. И излизаме на старт финалната права, където Шарл Люклер отново е на по-малко от 2 десети зад нас и Карлос Сайнц се вижда. Да видим, той се пъл от вътрешната страна на завоя, но не успя и Карлос Сайнц изпреварва Шарл Люклер. Това е доста интересен момент от състезанието, 14-та предпоследна обиколка от това състезание. Да видим дали ще успея да се задържа подиума, но двете Ферарито да се бият за това четвърто и пето място, а да не се борят за третото ми място на подиума. Но да видим какво ще се случи. Карлос Сайнц е доста близко до нас. Може и да успее да предприеме някакво действие, някаква маневра и ще се пълва от външната страна. И ето сега завой номер 9 и 10. Аз съм доста близко, но той сега ще се отвори DRS-а и ще избяга от мене. Надявам се поне на старт финалната права да успея да хвана DRS от Карлос Сайнц. Поне да имам минимален шанс да се запазя и позицията от Шарл Люклер, защото той сигурно и мене ще ме изпревари. Спирането за 13 завой и излизането от 14 завой за старт финалната права. Да, имам DRS, това е доста хубаво. Шарл Люклер не мисля, че ще успее да направи някаква маневра. Спирането за първи завой и за втори. Отваряме задното си крило. Карлос Сайнц е доста близко, под една секунда е. Спирането за трети завой
Изданието от четвърти завой е доста трики. И виждаме, че Александър Албон е аут в състезанието. Явно има някакъв проблем с автомобила на Уилямс Рейсинг. Тук за малко трябваше да спре играта. Искам само да погледна една настройка. Така, ето ни сега в завой номер 8. В момента почти сме до завой номер 9. Доста настигам Карлос Сайнц. Ето го завой номер 9 от бързите завои. Завой номер 10 и сме точно зад Карлос Сайнц. Дали ще успеем да направим някаква маневра. Тук пускам, отварям своето задно крило от вътрешната страна. Да видим. Спренето зад 11 завой. Гума до гума с Карлос Сайнц. 12 завой. Но тук аз успявам да изпреваря Карлос Сайнц. И Шарл Люклер и Карлос Сайнц в момента са гума до гума. Гледам кое от двете Ферарите ще успее да се пребори за тази четвърта позиция. За сега Карлос Сайнц е пред Шарл Люклер. Но да видим, ето аз стоям най-отдясно. И завършваме на трето място на подиум. В третото ни състезание от кариерата на ATA Racing Формула 1 отбор. Ето го изписваме, че ние сме Driver of the Day, което е доста хубаво. Сега да видим именно Red Bull спечелиха това състезание, Макс Верстапен. Втори мисля, че беше Ландо Норис в Макларен. И на трето място Адриан Атанасов в ATA Racing. Ето колко са радостни отбора на Red Bull. Red Bull Racing. Ето го сега Макс Верстапен, който ще излезе на подиума да се получи наградата. И тук сме от първо до трето място. Като на първо Макс Верстапен, второ Ландо Норис, трето Адриан Атанасов. Ето го трофея на Макс Верстапен. Ето го също така отбора на Red Bull от инженери. И ето го така известното пръскане с шампанско. Ето го сега отпиват. И това е, мисля, че беше края на това състезание. Така, приятели, ако видеото ви е харесало, може да оставите коментар долу под видеото, да харесате и да се абонирате с камбанка за това видео. Много благодаря за гледането. Айде, чао!